Здравейте, уважаеми зрители! Нашия гост днес в темите е един от водещите български специалисти с над 20 годишен опит в областта на джендър законодателството и услугите за жертви на домашно насилие и насилие основано на пола. Тя е основател през 1998 година на една от най-активните граждански организации в тази област – Фондация Български център за джендър изследвания. Гостът ми е сред инициаторите на Закона за защита от домашното насилие, прият през 2005 година. Моят събеседник е и активен застъпник за ратифицирането от страна на България на Истанбулската конвенция, която предоставя европейска рамка за защита на жените от насилие. Сега казвам добре дошла на госпожа Геновева Тишева. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че приехте моята покана да обсъдим един въпрос, който в последните няколко дни много се дискутира. Има полярни мнения от гледна точка на това дали да бъде прият или не, но да започнем с това, че правителството прие да предложи на парламента да ратифицира Истанбулската конвенция. Вие сте, както отбелязах в началото на предаването, един от най-активните застъпници за нейната ратификация, предвид вашата неправителствена организация. Първо да ни кажете защо според вас трябва парламентът да я ратифицира. Защото считаме, че и нашата страна, както и други, които направиха тази стъпка, ратификацията по-напоследък, е безкрайно закъсняла. Всичките стъпки дори за ратификация на тази конвенция, тази самата конвенция от 2011 година, трябваше отдавна да я има. И за това и със все по-голяма готовност виждаме последната година специално ратификация на конвенцията. Знаете, първия знак от Турция, тя първа ратифицира, след това всички тук наоколо балкански държави ратифицираха. А от другата страна нашата съседка Грузия също ратифицира. За Румъния да не говорим. И никъде до сега не сме били свидетели на чак такъв разгорещен спор, но спор е меко казано. Считаме, че това е един инструмент закъснял. Защо? Защото много наболял проблем е насилието срещу жените и момичетата. Най-голямото изследване и въобще в света, което се проведе в рамките на Европейския съюз и бяха обявени резултати в началото на 2014 година и 2015, това е изследването на Агенцията за фундаментални права на Европейския съюз, което показва, че в Европа драстично високо е и тревожно високо е насилието срещу жени и момичета в най-активната им възраст от 15 годишна възраст до по-преклонна възраст. България не прави изключение от тази статистика, като даже там се казва всяка трета жена, средно от всички най-различни видове на насилие, пострадала през живота си. Като в България този процент е близък, 28-29% за всичките видове насилие, а от партньорско насилие 22%. Добре, аз веднага трябва да ви задам въпроса, защото предполагам, че си го задават и нашите зрители. Добре, защо трябва да се приема този документ, след като българското законодателство никъде не се поощрява домашното насилие или насилието над момичета и жени? То може да не се поощрява, но пак казвам, последните данни, само да погледна последните данни, няма и 6 месеца, показват драстично увеличение на броя, концентрацията, честотата на убийствата на жени, които се съобщават, сигурно има и доста, които не се съобщават, но полицейските хроники, а и всъщност вече всичките ни медии са пълни с такива случаи. Тоест, висок е риска, не е необходимо, как да кажа, необходимо е защитата във всички случаи на правата на човека, които са свързани с насилието срещу жените. В основно виждаме, че и правото на живот е нарушено и застрашено. И всички други права за телесна неприкосновеност, за сигурност, за свобода на личността, за свобода на избор на професия, свободно придвижване, здраве, най-висок стандарт на здраве. Знаете ли колко много са инвалидизирани и усъкътени и обезобразени жените, които ние ежедневно се срещаме в тези услуги, за които и вие споменахте. Тоест, необходима е активна защита от страна на държавата. Тук не става въпрос за поощряване. Поощрява се с това тогава, когато не се предприемат мерки. Аз бих нарекла дори целият този процес на забавяне сега на процес и казана конвенцийка. Не споменавам кого ще спомена по-късно, може би. Това пренебрежение, това е най, и ние го усещаме, най-голямата защита на насилника. Конвенцийка. Естествено, те каза, за какво тая конвенцийка? Какво искате вие? И аз още малко, докато я приемат, да извърша това, което, за което няма да ме накажат, докато не я приемат. Е, тук проблема да. Обаче от страна на държавата, че не упражнява контрол
примерно върху тези насилници, т.е. репресията. Това не е позволено изобщо и всички тези права, за които казвате вие, те са разписани в Конституцията. Ама вижте, ще каже някой в наказателния кодекс. Да дойдем до това. Какво дава конвенцията за защитата от най-тежките случаи? Конвенцията първо изисква държавите да събират данни и да имат данни относно фемицида, значи убийствата на жени, каквито ние нямаме въобще и не се води статистика. Оттам много важни данни се извеждат за това, при какви условия с това, какви са мотивите точно, кои стоят за това, каква е бройката и какви мерки да се предприемат. Такава нашата държава не може да предприема. Второ, когато се касае за тежки телесни повреди, които има много. И средни телесни повреди, които са много тежки. Съгласно нашето законодателство, това обхваща случаи на много тежки посегателства. Ами все още, без да е променено законодателството, наказателния кодекс, много тежки случаи между съпруг и съпруга, често най-често получава се пострадала съпругата, фактически не може, държавата не преследва. Трябва тя да подаде тъжба. Да подаде 6 месеца. Така. Жалба. Това е най-голямото наказание. За една жертва, която е държана в зависимост, тероризирана, в такива близки интимни отношения, не се получава. Да преодолее страха си, това ли? Да преодолее страха и второ, тя ще бъде винаги наказана и се чувства виновна допълнително и наказвана, спряна, може би убита, защото много често е свързано и с това, ако предприеме нещо. Да освободим от тази тежест и фактически конвенцията това казва и препоръчва силно всички държави, които ратифицират, да променят тази посока законодателството си, да не зависи от жертвата да подава. Тоест, и в тази посока ще бъде. Само да винаги държавата да преследва. Искам да уточним нещо. Тоест, ако ние ратифицираме конвенцията, ще има и вече промени в законодателството. Ще трябва да се промени, че ще бъдем мониторирани. Тук в смисъл, че правилно ще бъдем мониторирани. Това искаме час по-скоро да бъдем мониторирани. Тия най-тежки случаи да бъдат проследени, избегнати, превентирани. Има един комитет от експерти Гревио, който е създаден към конвенцията, който ще наблюдава, той сега наблюдава вече държавите, които са ратифицирали, периодически ще излиза с доклади, може да прави едни проверки, които са приети в международното право, когато има тревожни случаи, извън рутинните, така рутинния период, в който ще се мониторира и издава доклад за държавата. Това за нас е безценно и както и за всеки гражданин, за неговата, нейната сигурност. И знаете, че що се отнася до телесната неприкосновеност, не само домашното насилие, то също е обект на защита. Тези, които са жертва на домашно насилие, по нашето право и въобще домашното насилие се търпи от много хора. Много хора са в домашно насилие. Да, това те не е проблем, смеят и да се обадят, те не смеят сега да се обадят. Право. Знаете ли, ако се обадят и кажат, че искат защита? Това е като всеки случай, когато ти не можеш да отидеш поради това, поради тази пречка да докладваш. Така че възрастни хора, страшно много хора, хора с увреждания, от малцинствени общности, които трябва да защитаваме. Не трябва да се чуват тези глашатаи, които казват, че не трябва да защитаваме хора на наша територия. Ние нямаме право да не защитаваме хора на наша територия, пострадали от насилие. Ние нямаме. Това е международен принцип. Всички, които са пострадали от нарушение на човешки права на наша територия, подлежат на защита. Добре, това е основата на тази конвенция. Казвам защита за най-тежките насилие. Случаи. Да. Защита от насилие, защита от домашно насилие, всички форми на насилие, основано на пол, каквото е сексуалното насилие, сексуалният тормоз, насилствените бракове и едни форми, които все още не се преследват наказателно у нас, не са определени като дебненето, следенето, които виждаме, че имаме доста такива случаи. Особено става между много близки интимни партньори, много тежко. Добре, тогава да обърна внимание на това, което като че ли привлече вниманието на медиите. По един или по друг начин някои от политическите сили също така изявиха своята позиция именно в това. В конвенцията под пол се разбира, аз ще го цитирам точно, защото да не кажа нещо различно от това определение, социално изградени роли, поведения, дейности и характеристики, които определено общество смята за подходящи за жените или мъжете. Това определение даде основание на някои хора да говорят за трети пол, нали така? Те не обясниха къде е този трети пол. Оставиха ни ние да обясняваме. И останалите, които не го виждаме. Те го видяха някъде. Някой го видя. Това ще обясна по-нататък. Може би няма време в този разговор, но следващи сигурно ще се обяснява. Къде го видяха и защо. И точно тук трябва може да кажем в този разговор, че ако действително няма такава опасност да се въведе това понятие в България, защото така или иначе точно върху това се концентрира дебата. Аз затова ви поканих вие да кажете на нашите зрители, че конвенцията третира съвсем други проблеми. Третира понятието, значи за пол, понятията за мъж и жена,
биологичния пол, със съвсем ясно и значат това, което си значат. И биологичния пол е мъж и жена, такъв какъвто се разбира от конвенцията. Това, което конвенцията третира и смята, че трябва да бъде определено, е контекста на неравнопоставеността на жените, на тяхната историческа подчиненост, която води, това са сложилите си структури и отношения в обществата, които водят до това те да са по-нише стоящия пол. Из години са били подчинявани, поради което те трябва да търпят насилие и те търпят дискриминации в други сфери. Това е решила, са решили тези, които са обединили около тази конвенция, че трябва да определят. Било крайно време за Европа. Този термин джендър съществува отдавна от световните конференции за жените 25-та около тази дата и даже от преди това. И той тук е единствено определен джендър. Термина джендър или социален пол, защото по друг начин не може в момента да се проведе. Но това е определен съвсем ясно в обяснителния доклад и трябва да се чете и да се разбира само както е в този обяснителен доклад, който съпровожда конвенцията. И той сигурно е бил разпространен или ще бъде разпространен. Сега точният превод, мисля, че не е проблем. Тези, които са искали да се запознаят и които смятат, че са на експертно ниво и така експертно се изказват за всякакви там полове или които виждат или извънземни, е трябвало да прочитат и имат свои експерти. Значи конвенцията ясно казва за целите на конвенцията, която се вбира джендър, че това са социално конструираните роли. Така, затова са го определили. То се базира на двата пола, мъжки и женски, ясно казва. Означава, че има социално конструирани роли, поведения, действия, атрибути, които дадено общество смята за приемливи за жените и мъжете. И оттам изследванията показват, както казахме и цялата тази статистика, че тези роли и стереотипи възпроизвеждат нежелани и вредни практики, които допринасят за това насилието срещу жените да изглежда приемливо. Веднага ще ви дам пример. Че това важи и за България, и за всички държави. Тези социално конструирани роли зависят от исторически момент, във всеки момент и в дадена държава. Затова те са динамични и трябва да се следи отношенията на равнопоставеност, как се развиват и тяхното ниво във всяка една държава. И затова е тази статистика, и затова е тази непрекъсната дейност и координация, която се изисква от държавите. Но пак казах, само за мъжете и жените се каса и това е понятието джендър. Така се наричаме и ние джендър организация, защото се занимаваме 20 години с това. Разбрах ви, добре и. Аз ви дам пример. Другото, което обаче се говори покрай това определение на пола в конвенцията, е, че едва ли не в България ще бъдат разрешени еднополовите бракове. Вие твърдите ли, че с тази конвенция това ще се случи? Който твърди да го каже, аз тук нито го виждам, нито го пише. Пак обратното, няма защо ние да се обясняваме гражданите, които разбираме и четем спрямо тези, които не четат, искат да видят нещо или някой им е казал да видят нещо. Ще се върна на това, ако имаме време. Някой е казал това да се търси. И оттам да се отклони обществото в другата. Искам да кажа две неща. Да, слушам. Специално за понятието джендър, което тук е определено най-вече в контекст, естествено, защото касае насилието и тези, които са се обединили около тази конвенция, държавите определят джендър само в контекста на насилието срещу жени и домашното насилие. Никакъв друг контекст не може да го определим. Той би бил извън конвенцията и неприложим. Това са принципите на правото. А, искам да кажа, че ние така черпиме така опит и знания от документите, които са на сайтовете на съответните министерства, където има раздели равнопоставеност. Примерно, конкретно ще кажа в Министерство на отбраната. То е едно много развито министерство по отношение на отношенията между половете. Много напред по отношение на равнопоставеността. Това са сирани, не го казвате? Не, истина е. От 2010 година, проверете, господин Каракачанов, би трябвало да знае. Това, че е дошъл сега, не знаем. И има документи, равнопоставеност. Този раздел, ако погледнете, и оттам черпихме ние, и можем да ви посочим, където джендър е по-широко, обща равнопоставеност жените и мъжете, и който се споменава почти във всеки документ. Примерно, резолюция 1325 от 2000 година на Съвета за сигурност относно по-голямата роля на жените при управлението на конфликти на всички нива. Естествено, ние сме го приели. Това е наш основополагащ документ. Към него има план за изпълнение на тази резолюция в България, където ясно се говори за джендър, за джендър ролите и за образование по джендър въпросите на целия състав на Министерството. Този план е за приложение в Министерството. Освен това, на същата тази страница има пътна карта на равнопоставеност на жените и мъжете в Европа, която важеше за един период, т.е. тя е основополагаща от преди този период сега, където думата джендър е спомената 25 пъти. И то в по-широкия смисъл цялата равнопоставеност в здравеопазване, в образование, конкретно в тази сфера на отбраната, пазара на труда, разпределението на времето между професионални и лични задължения. Добре, вие говорите за равнопоставеност, аз няма как да не ви запитам. Ма джендър е там отдавна. Да. Разбирам ви, обаче според вас
2018 година неравно поставени ли са жените спрямо мъжете в България? Със сигурност е така. Аз примера, който щях да ви дам директно, за да илюстрирам приложението на конвенцията и приложението на джендъра спрямо конвенцията, е това, което продължава да се говори и онзи ден го чухме. Съвсем явно и ясно, каза господин Сидеров, понеже като ходиме по студията, той преди мене, пък и след това го слуша, че той счита, че тази конвенция разрушава българското семейство. Виждате ли? Не поради там. Бил чел понятието джендър. Вече това било изчистено. Примерно не заради това, а защото жената в семейство не може да се оплаче, когато е насилена или изнасилена. Това той не го приема. Това не е от биологичните роли, извинете. Това на всеки му става ясно, че той казва, че когато жената е семейна, нейната роля да стои, ако трябва, да се разведе. Но за него би било недопустимо тя да се оплаче от насилие. Т.е. тази конвенция дава възможност да се търси защита от насилие, някой да бъде съден при нарушение на човешки права. Ето ви едното. Друго, което пак конкретно ще ви кажа за джендър ролите. Когато се разглеждат дела и затова и не се докладва достатъчно най-много сексуалното насилие. Изнасилване. И до сега, и у нас, и във всички държави, но и у нас има специфично отношение към пострадалите жени от изнасилване. Не им вярват. Особено когато сега, понеже вече не сме в тези конвенционални роли и нали, на чистота, на непорочност, на девственост. И когато не е девствена или познавала човека, джендър ролите, пак е джендъра, тя имала такова поведение или непристойно, по-малко ще й вярваме. По-малко ще го накажем. Вижте какво се случва. С всички тези, които са търпели сексуално насилие, те са по-малко наказани на сина си. Даже видяхме, че някой са на свобода. Да, за да бъде осъден един човек, той трябва да бъде доказан, че го е направил. Искам да кажа, че се гледа по друг начин. Ето това е вече стереотипа, за който също... А между другото стереотипите пълно е също точно на страницата на Министерство на отбраната с джендър стереотипи. Вие явно сте се захванали с Министерство на отбраната целенасочен. Всичките министерства са чел... Но защо целенасочен? Не е необходимо човек да е целенасочен, само ще погледне като специалист и виждаме, че може заедно да даже на 10 пръста с господин... как беше министъра, да си изучаваме заедно джендъра и да учим другите на джендъра, аз бих му предложил. Добре, последен въпрос. Смятате ли, че при това разположение на политически сили в парламента конвенцията ще бъде прията? Просто вие... Надяваме се, смятаме. Вие за какво работите? Смятаме, че това е положителното, това е позитивното. Имайте предвид, че сега се оспорват положения, които преди време с прогресивните сили 2005 година, когато се прие на закона за защита от домашното насилие, сега се оспорват положения от тогава. Ние сме ретроградни, ние сме много назад. Само един пример ще дам. Преди 23 години в рамките на Обединението на американските държави беше приета конвенцията Белем до Пара, която е за елиминиране, превенция, наказване на насилието срещу жени. Знае ли някой това? Някой експертно да се поинтересува, че там, на този континент и то сред държави, които някой би казал, че те са по-назад, този въпрос е уреден. И там директно в конвенцията има механизъм, при който се отива на съд. Или примерно на съдебна институция, на юрисдикция на съдебна институция. Тук при нас в тази конвенция това не е така. Не се отива пряко пред конвенцията за правата на човека. Но това е друг въпрос, който ще дискутираме с специалисти. Но считам, че е изключително важно да разбере, че няма никаква опасност. Много сме закъснели. Ако още повече се забавим, е срам. Добре, благодаря ви за този анализ, госпожо Лотишева. Чухме вашата гледна точка. Ще очакваме и решението на парламента, дали ще ратифицира или не Истанбулската конвенция. Това бе първата част на темите. Следват новините на телевизия Европа.